Ако имате лошо ЦКР поради стари кредити, то това видео е за вас. Първо, в повечето случаи старите кредити са прехвърлени на събирачи, които ежемесечно подават информация към Централния кредитен регистр. Ако не са ви осъдили по даден кредит, това означава, че същият не може да бъде събран по съдебен ред, но и давността не се прилага служебно. Второ, това, което трябва да направите, е да заведете дело за обявяване на кредита за погасен по давност. Трето, след това е необходимо да подадете заявление до кредитната институция или компания за събиране на вземания да спрат да подават информация до ЦКР. В подкрепа на изложеното ви представяме съдебно решение на районен съд Костинброд, с което сме обявили кредит за погасен по давност. Това е второ поредно дело, което печелим за този клиент, като предстоят още две, тъй като имаше общо 4 фирми за събиране на вземания в неговото ЦКР. Ние сме адвокатско дружество Иванчови партньори и ако имате нужда от съдействие за изчистване на ЦКР, моля да позвоните на посочения телефон.